Здравейте, гледате видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Продължаваме поредицата от разговори, които започнахме миналата седмица, посветени на морала и нуждата да бъдем морални в ежедневния си живот. Нужда, която не само, че не се осъзнава, но и се усмива, игнорира и всякакви други отрицателни реакции, каквито се сетите от доста хора. Което, разбира се, не е случайно. Резултат е от многогодишни, да не кажа десетилетни напомняния и по-скоро внушения от къде ли не, от медии, от политици, от всякакви посоки, че ако си достоен човек, ако имаш морал, ако имаш чест, това е една сигурна рецепта да не успееш в живота. И да бъдеш някакъв вид неудачник, защото другите не са такива. Така че ми се струва, че във време като днешното особено, не само заради коронавируса, но и заради всичко, което се случва около нас, подобен разговор вече не търпи отлагане. И затова започваме да го водим не само с професионалисти, но и с хора, които имат вътрешното усещане и нужда и потребност да бъдат морални и другите около тях да бъдат морални. Това е, разбира се, широка категория, която може да бъде морала, имам предвид, може да бъде дефинирана по много различни начини. Аз се опитах да кажа моя, че всъщност това е начин да различаваме доброто от злото и да, разбира се, да избираме доброто в всички свои действия и постъпки, пък и мисли. Защото всичко има значение в живота и мога да обобщя така нуждата от подобен тип съобразявания, да ги наречем, с обобщения термин общуване. И сега ще говорим всъщност за това с Вяра Лазарова, която реагира на един от нашите епизоди миналата седмица, след разговора с Бойко Почев. И пожела и тя да се включи в този разговор, за което аз много се радвам. Здравей, Вяра! Здравейте! Ами, за начало може би да се представиш с няколко думи. Ами, какво да кажа за себе си? Моите интереси по темата са отдавна, защото аз самата работя като консултант личностно и корпоративно израстване. Това наминуемо включва в себе си темите за морала, за етиката, за истината, за ценностите и така нататък. Но принципно и като човек, освен като професионалист, имам интереси по темата. Иначе от професионална гледна точка в момента съм така собственик и управител на Thistle & Lime Consulting. Това е компания, която се занимава с личностно и корпоративно израстване и работи в бизнес среда. Да, много интересно име си избрала на компанията си. Преведимо за хората, които не знаят английски. Да, на български е Будил и Лайм. Като в тази комбинация имаме си лична история с моя син, който също участва в нея. Будила съм аз. Като човек, който от ранна детска възраст майка ми наричаше така, а сина ми е останалото, но това така е много условно артистично разделение. Освен това, двете така растения са носители на свежест, на семената на нещо ново, от което ще покълне нещо голямо. Знаете за тайната красота на бодливите цветя, както се нарича, така че в общи линии това е играта с двете растения. Ми, добре, почваме да поливаме заедно тогава. Сега кажи ни какви дефиниции даваш ти на своите, как да кажа, клиенти, когато говориш за морал и ценности. Да. Какво им казваш? Ами, на първо място аз бих искала да кажа, че за мен е като лична мисия, мога така, ако не звучи много силно да кажа, да споделям с хората нуждата от това да си говорим открито и дълбоко и честно помежду си. И не става дума само за това да дебатираме, да обсъждаме, умишлено не използвам тези думи, да дебатираме, да обсъждаме, да
да водим диалог, а казвам просто да си говорим открито и честно, защото хората някак си умеят да спазват етика, някаква етика, насилена етика, да кажем, или етика, която е изисквана, да води служебен разговор, служебен диалог, където има дистанция, но не считат за нужно, трябва да се говори открито и дълбоко и етично, просто когато си говорим. А това за мен е важно, защото в много по-голяма част от времето на работното място, в социалното пространство, ние общуваме помежду и нямаме едно, но нямаме премеж да си говорим открито и честно и в тези пространства. Мисля, че каза и дълбоко, което да. Много ме така заинтригуваме всъщност. Какво значи дълбоко да си говорим? Ами какво значи да си говорим дълбоко? Някак си има едно такова наложено напоследък, как да кажа, страх е може би у хората или пък криворазбрано чувство за любезност, което изисква от нас да не влизаме надълбоко по някакви теми, за да не би случайно да докоснем различията си и да вземем да се караме или да се разправяме. Който страх според мен е много неполезен и незрял, защото истинското човешко общуване се случва надълбоко, когато хората се споделят, когато си казват нещата. Разбира се, това трябва да се прави внимателно, трябва да се прави етично, трябва да се прави с уважение и с внимание към отсрещната страна, към отсрещния човек. Дълбокото говорене означава ли да говориш това, което мислиш, т.е. истината? Точно така. Означава да говориш истината и да казваш истината, да се изправяш пред нея, колкото и неудобна да е тя. Означава да споделяш мнението си на другия човек, дори когато той е много различно, а не да го премълчаваш и да го спестяваш само, за да можеш да му се харесаш. Защото спестяването на истината завихря множество проблеми, които не са, от които и нашето общество, и в целия свят в момента има страдаме и има доста голяма потребност от това да се говори истината. Да, на това място със сигурност хората, които ни гледат, ще попитат, що е истина, има ли една истина, коя е общата истина. И даже сега това е библейски казус, ако си спомняш, Пилат, когато съди Христос и го пита, що е истина, Христос не му отговаря. Ти как отговаряш? Да, това е много дълга тема, много дълбока и много, как да кажа, философска, която едва ли можем да изчистим сега и се нуждаем от повече хора и се нуждаем от повече мнения вътре в този разговор, за да можем да имаме интересен отговор. Но моята дефиниция на истината е, за мен, разбира се, че всеки човек вижда част от истината. Всеки човек има своя истина по смисъла на това, че истината за него е толкова голяма, колкото възможностите му да я види се простират. Но за мен истината е обективно понятие и не може да бъде нещо, което да не уважаваме, защото аз я виждам по един начин, а ти я виждаш по друг. Така че истината е една, винаги е една и всички ние сме така призвани и имаме даже радостта и щастието да живеем търсейки я във всичко. Като се започне от малките ежедневни неща, с които се срещаме, до големите и важни неща в нашия живот, всеки човек трябва да... Аз лично се отнасям към истината, към едно от моите така основни 5 принципа в този живот, в този свят, които считам важни да ме ръководят, да ме следват и да ме ограничават в така човешкото ми невежество и неумение. Кажи другите 4 след истината. А другите са справедливост, красота, също така, и съзидателната творческа енергия и любовта. Това са и ценности, и добродетели, ако успявам така да категоризирам, като за мен пък сега една малка дефиниция на ценности да дам и на добродетели. Ценностите са това, към което се стремим и което прави живота ни по-добър. А пък добродетелите са средствата, с които ги постигаме. Съгласна ли си с... Да, дефиниция. Да, съгласна съм и като допълнение мога да кажа, че за да върнем разговора към там, където започнахме, ние някак спряхме да говорим за тези неща. Отказахме се и по-скоро ще поема отговорност като аз, като представител на това поколение, което
преди разговаряше за тези неща много и по всякакви форми и начини. Ние се събирахме, говорихме за тези неща, обсъждахме ги, гледахме такива филми, влизахме надълбоко в тях, но от един момент нататък с влизането на новите технологии, тъй като те малко ни притесняват и ни плашат, имам предвид нашето поколение, ние не пренесахме това говорене в социалното пространство, а се оставихме това пространство празно, оставихме се друг вид разговори, друг вид поведение да го превземе и сякаш тези истински разговори, това обсъждане на ценности и на този вид теми и то сега в периферията, което много жалко на този начин. И аз... възможност да върнем това говорене в публичното пространство и в социалните медии. Аз обаче си мисля и друго, че хората не само за да не се конфронтират с някого, не казват какво мислят, т.е. истината, защото не са сигурни, че другия, а пък и самите те могат да я понесат, т.е. колко истина можем да приемем, има ли някакви дози? Да, така е. Но аз искам да кажа, че да казваш истината и да бъдеш готов да чуеш истината е едно непрестанно усилие. То не е нещо, за което си готов или не си готов. То е неприятно. Винаги е неприятно. Аз така, както сега звуча убедена, че съм голяма почитателка на истината, не винаги обичам да ми казват истината за моите ограничения, за моите проблеми. Не винаги обичам да чувам истини, които са различни от моите. Но това е магията на тази игра, да си говорим и да се опитваме да израстваме заедно. Защото в това именно искрено и откровено дълбоко говорене хората израстват. Аз съм израснала по този начин, покрай хора, които са говорили такива неща. Мога да спомена някои хора, както Цочо Бояджиев, който е бил мой преподавател, както Здравко Попов, който е бил мой преподавател и други, покрай които съм тяла и съм се дивяла на духовния начин, по който те ме правят част от тяхната истина. И бих искала повече хора да имат тази възможност и когато е наш ред, когато е наша отговорност, бих искала да го случваме. И да не се страхуваме, че няма да се получи, защото е наша отговорност. Истината съдържа в себе си и оценка обаче. Тоест, той е някакъв вид морално съдене. Обикновено хората така споделят една библейска максима: не съди, за да не бъдеш съден, и го използват по някакъв начин, даже като оправдание да не казват истината, защото това означава да се, пък не е редно да се съди. Ами да, възможно е, но аз искам да кажа, че когато има един искрен и дълбок разговор, хората за това са заедно, за да се коригират. Човешко е да сгрешиш, да преминеш, да прекрачиш границата и да преминеш чертата, но когато има от другата страна отпор, нали, pushback, както се казва на английски, и има добронамереност и желание за развитие от двете страни, когато осъзнаваш, че разговорът се случва заради това в средата, не от моята страна и от твоята страна, а заради това, което двамата ще сътворим в средата. Когато разбираш общуването и говоренето по този начин, не е трудно да оставиш да бъдеш коригиран. И ако случайно си бил твърде осъдителен или твърде от твоята страна, човека от другата страна ще ти напомни и по този начин се придвижваме напред. Обаче и двамата може да се травмирате. Да, винаги го има този риск. И това е сега една от основните болки на, според мен, на западноевропейските общества, в които в стремежа си да не се травмират, тези хора създадаха дефиниции като токсичен човек, токсично поведение, създадаха групи, в които се крият и се сплотяват, защото е много по-лесно да си само сред себеподобните си, да не се предизвикваш с останалите. И тук трябва да кажа, един голям все още комплимент за нашата култура е, че не сме станали жертва на това нещо, на това изолиране в групи и на това желание да се спасиш, като не се срещаш с различните от теб и те не теб. Популярният термин в мрежата за такъв тип съдници е хейтери, и то е с много негативен контекст. Т.е. хора, които мразят, които... Да, ами значи хейтери има в чистия смисъл на думата. Сега пък тук ще кажа, че в България си имаме множество такива.
Но именно, да. който казва истината и е критичен, са две много различни неща. Да казваш неудобната истина и да си хейтър е много различно. Това пак изисква много усилия и много време, за да бъде разбрана и дефинирана тази разлика, но това няма нищо общо. Да си просто хейтър, както е на български моята любима дума за хейтър, и да си контра на всичко е различно от да имаш стремеж да казваш истината, да я отстояваш и да представяш аргументи за нея. Понеже то се и прави по различен начин, ако човек стремеж да общува прави. Добре, какво трябва да си говори в мрежата? Честните разговори в мрежата, на какви теми трябва да бъдат? Ох, ами аз много бих искала специално ние в нашето общество да си поговорим за още веднъж честно и открито за тоталитаризма и за нашата колективна травма от него и за какво преживяхме и как преживяхме. И много бих искала да спрем да го романтизираме това нещо, да спрем да се преструваме, че нищо кой знае какво не се е случило и да спрем, както сега на 24 май, да си публикуваме стари снимки с пионерски връзки на манифестации и подобни неща. Да поговорим какво това беше, какво означава, защо се крием зад някои такива романтични и мили спомени, защото са част от нашето детство ли, защото нямаме друго ли, защото прикриваме нещо ли. Така че тази дискусия, аз мисля, предстои в българското обществено пространство, защото не е направена. Не е направена качествено и именно аз понякога се чувствам като хейтър, когато участвам в тази дискусия, защото мои мили и любими хора и приятели не разбират потребността от това честно и открито да погледнем всичко, което се случи и да го обсъдим още веднъж и да поемем отговорност за нещата, които не направихме както трябва и за това, че се оставихме в такава степен нашето поколение и тези преди нас да ни изплашат, че да забравим и да се дехуманизираме до такава степен, до каквато аз спомням да бяхме дехуманизирани през това време. Добре, не правят ли в момента същото и хората, които са на власт? Не правят ли почти същото, като това, което правиха комунистите? Ами, вероятно правят същото. Точно в това се стои дълбоката дискусия, която аз бих искала да видя да се случва. Добре, започни я. Кажи една уводна теза, по която можем да говорим и с други хора. Аз искам в тези разговори да сме ние, които сме и в мрежата, и в живота, разбира се, без непременно да са някакви авторитети, звания имам предвид, нали? Или с някакъв обществен имидж на познавачи на тоталитаризма. Мисля, че този тип лични разговори са много по-ценни и много повече ползващи има от тях. Така че дай началото на този разговор, както ти би искала. Аз съм влизала много често в този спор. Едно и също ли беше комунизма и фашизма, например. И винаги моите приятели, когато говорим за това, моите приятели реагират като опарени. Ако аз направя сравнение между социализма или комунизма, няма значение как ще го наричаме, който помня, и фашизма. И за мен това те са еднакви, ако не и тоталитарния режим в Съветска Русия и в Източния блок да беше по-лош. И когато стигнем там и когато аз се опитам да приведа доказателства за това и да дам примери за това, реакцията е това е твърде крайно. И аз бих искала този спор да водим. Защо са еднакви, в какво си приличат и да се базираме на авторитети като Хана Аренд и други и да проведем тази дискусия надълбоко. Да говорим за нещата на Георги Марков, за неговия живот, за това какво се случи, защо хора като Георги Марков живяха така и умряха така и този вид неща. Чудесно, аз също съм много изкушен в тая тема за преработването на миналото. Правил съм две големи, не знам колко са големи, но преди 15-тина години направихме първия сборник с устни разкази за социализма. Казваше се Аз живя социализма с Георги Господинов, с Диана Иванова и Сърмен Петров. Двестатина разказа, а пък миналата година на 9 септември се опитах да събера млади хора да им разкажат историци
истината за това време, ето пак до истината стигаме, всеки ще каже тяхната истина, добре тяхната истина, но поне част от истината. И съм много за това, което ти предлагаш. Това е един вид граждански активизъм обаче, нали така? Да. Той се избягва. Защо се избягва, според теб? Не те разбрах последно. Защо активизма се избягва? Защо освен да си казваме истината, се пазим и от това да бъдем граждански активни? Ами, знаеш ли защо? Защото напоследък има и доста така криво разбрана идея за активизъм също. Аз бих искала и това да го обсъждаме. Докато беше много трудно за нашето поколение да се научим да сме активни, защото живеехме в страх, живеехме в едно такова време, в което не беше нормално да си казваш мнението и да си различен. И много трудно се осмелихме да го започнем. Сега пък, за щяло и нещяло, за малки незначителни неща, за неща, които могат да се решат по съвсем със средствата на други, чрез други средства в едно демократично общество, има активистки прояви. Младите хора са много объркани. Какво е активизъм и какво е гражданско поведение? Ето това е една друга такава тема, която е под множество на темата, която аз отворих, за която си заслужава да има дебат в публичното пространство. Какво е да си активист? Кога трябва да си активист? По какви въпроси? Какво трябва да се направи преди това, преди да стигнеш до излизането на улицата? Какви методи трябва да ползваш? Може ли аз да отговоря на част от тия въпроси, за да започнем този разговор? Ами, трябва властта да е диалогична, защото излизаш на улицата, когато вече няма други канали, по които да промениш това, което искаш. Когато са ти отказани достъп до медии, до институции, ако щеш до контакти с други хора, не дори с институции, които могат да ти решат проблема, не личния твоя, той е всъщност обществен твой проблем. Значи, когато не можеш да си говориш за властта, искаш да я... Айде да я свалиш, поне да протестира срещу нея. Нали си чувала този израз, който прави мирните революции невъзможни, прави насилствените неизбежни? Да, много се надявах да избегнем някакси в този разговор темата за властта и за нашата власт. Да, няма как. Не. Такива надежди са напразни, според мен. Да, абсолютно прав. По-лошото според мен е, че представителите на властта у нас отразяват нивото, на което се намира нашата диалогичност в обществото като цяло. Тоест, те не са единствените, които са недиалогични, те не са единствените, които не умеят да водят разговор и така се изказват и присъстват неинтелигентно в публичното пространство. Връщаме се към изходната ти теза. Извинявай, понеже все пак си говорим по много така високотехнологичен, но не много сигурен от техническа гледна точка канал, някои неща може би дори не се чуват достатъчно добре или аз не знам кога ти завършва мисълта, но с една дума връщаме се към началото, към твоята теза за нужда от какво беше открито, дълбоко и честно общуване. Общуване и то на всички места, не просто когато сме се спретнали и сме се организирали на форум в университет или на работното си място на митинг или някъде, където сме си казали аз сега ще бъда етичен, ще говоря логично, ще имам структура. Става дума за един стремеж да си говорим по-често, повече, открито, дълбоко, етично и да се чуваме и да се опитаме да възстановим тази комуникация. Извинявай, последното изречение почти не се чу. Би ли го повторила? Видя се колко е важно това нещо, да си говорим открито и честно и да имаме дълбоко общуване сега, когато то ни беше спряно поради пандемичната обстановка, в която попаднахме. И видя се колко това ни липсва и също стана ясно колко каква голяма част от нашата човешка същност обитава точно това диалогично пространство. Добре, това е прекрасен финал за нашия разговор с Вяра Лазарова. Тя нахвърли много важни посоки на следващи разговори. Аз ще се опитам да откривам подходящи хора за тях, но моля и всички, призовавам, които ни гледат и
са съгласни с нужда от подобен диалог, сами да предлагат да се включват в него. Аз мисля, че това е начина наистина да си говорим честно, дълбоко и открито. Нещо, което горещо подкрепям. Предлагайте и вие сами, както теми, така и себе си за събеседници, дами и господа. Много мисля, че ще има смисъл и полза от това тип общуване. Разбира се, за да го правите, трябва да ни гледате, да харесате или да споделяте страницата на Видим или Видим във Фейсбук. А защо не и да ни подкрепяте, съвсем скоро ще ви предложим начин за това. Така завършва днешния ни разговор с Вяра Лазарова. Мисля, че тези, които са го видели и чули, започват че са провокирани да мислят какво и как да се говори, което е прекрасно и всъщност това е смисъл и на журналистиката в края на краищата. Като цяло благодаря ви. Това беше разговора ни с Вяра Лазарова. Лека вечер!